Естествено, на дъжки влиза душата сега на му отварям. Що се деша? Attack! Вот. Какво ти играм игра, майки ми. Да, душата отваря му я. То беше баги лесно. Покемон, Каракачамон. И те душата всеки ти отварям. Дойди ми сърце, дойди така. Да зумнам сега, да зумнам, ела, да ти го зумнам. Ма зумни го бе. Ето и ще пръснем у глава. Мати гранички. Дали ти я погледам? Хедшот, ау, мишен комплит. Иде газ. Пунеме, празниме глеги, газиме. Окей, се вас ке пунеме, ке празним. Настумане им из граната, пропадна. Мога, 20 всеки трябва да има, да? Че не трябва у средоко да ти го сденам. Дойде да ви го сденам брако врат. Клекни мушинаш, клекни. Добре, а следният. Сега я го явше сръчков ли еби го. Добре, аймо, иди раз, аймо. Трудно? Сериозно? Сега не съм трудно, приятел. Видео бе, що през носите, видео бе, що. О, другар мой, окей. What? Брат? Кой те е? Старт, ау, все още ще трябва да убием, па не е проблем, бе, това. Сега нека ми дойде тук, ке зумбирам. Кай бе, приятел. Не ме си избил. Отбом тут, но сега не тут. Сега те градим и те пуно и да празнам. Дойдем. Дай да съм го борил майки ми. Бам. Ба съм ги решил вака, штраш. Съм ги пунал, съм ги празнал. Кой кого е само доста се загледа, че... И средно хеликоптер да го градим? Ай, не. Ти няма да живееш още дълго, няма да живееш. Кай се пичка ли ти? Ти стой. Не, съм богашен човек да не смогнал. Абе, я съм начи. Само начи се воза с собака, Там. Окей, доста беше. Аз сега да играме. Само гледам флаш, пълни чаши, не се плаши. Знам нека как би да се уред. Добро. Те ли трябва да... Ай, вие повече са това. Се прави тебе. Тутнах, окей, еби го. Не ме гледаш, къде съм. Не ме гледаш. Те те реши. Сега ми еба гробата вие. Стой. Дай пичка ли ти материна. Добре, чао на тебе. И що да го решим от това страна. И чао. Абе не замарайки ми убиват за последно кашмай. Сдени му го. Те и у глава така не. Оу, стомак е. У стомак съм го оставив. Найс. Найс, тума не им изиграната. Само 20 трябва да убим? Не е проблем. Добре, те е тук ще играем се. У яйца. Държите мене да бъдем тук. Окей, това беше баги лесно. Това не е отлична така. Не се мрадай. Дай глава. Ай глава.
Tô com a lamba. Não. Que sabe, eu vou chamar aqui. Вижте сега попуцани сега. Kada pljačkаме банка, те ги трешам, приятел, ги трешам. Се гледам от средна мечка, ама хитров ке го решам. Как сте вие пичкали ви материна ваша? Лоповска. Добра. И угръбтека, да. Това беше доста лесно. Аз се нервирам заради глупаво. Няма ти да живеш още дълго, то е сигурно. Кой трябваше да блячкаш, бе, пичко едно? Водене го пукна, водене го пуцна, водене, брат, водене. Не замарай. Да, коя най-глупига клас. Фак. Бъдат се нервирам, потрема съм, че снайпер в неки бъдат нанишани. Не да живеете бивше дълго. Тук ви е краят сега. Трете се, ако сте трете шо. Иначе къде те Добра. Мисля съм флекса не... Тева няма да флексуеш. Кай бе другият пичка ли му? Не го гледам, бе, брат. Майки ми не го гледам. Така ме покажи, бе, приятел. Леле, Не, няма да загинам. Дай, да пуцам. И реално ги пунам, ги празнам. Ща. Па. Браче, и за мене бам. Те трябва да те пукам. Не е проблем, ки те фанам и ки те сгазам. Ки те сгазам. Трудно си. Headshot. Чао. Чао, ти драги дечиня.